Загадките на света продължават да ни изумяват. Има такива, които сякаш завинаги ще останат без отговор. Светът ни е необятен и пълен с още цял куп неразкрити тайни. За някои от световните мистерии в това видео се водят спорове от години. Теориите и предположенията около тях се множат всеки миг, но никоя от тях не ги обяснява напълно. В това видео ще надникнем в едни от най-неразбираемите световни мистерии, които и до днес не са намерили своят логичен отговор. Град Акад. Акад е името на месопотамски град, описан като столицата на първата известна империя в историята – Акадската. Тя е била доминираща политическа сила в Месопотамия за период от около 150 години. Според списъка на шумерските царе, Акад е построен от Саргон Акадски през 23 век преди новата ера. Местоположението му и до днес е неизвестно, въпреки големият интерес и непрестанните опити на археолози и историци за откриването му. Допреди разшифроването на клинописното писмо през 19 век, за градът е известно само от едно споменаване в Библията, според което той е един от градовете, основани от Нимрод. Валтер Салабергер и Вестенхолц през 1999 година цитират 160 известни споменавания на града, записани в преведени клинописни текстове. Източниците варират по дата от самия староакадски до нововавилонският период. Етимологията на името е неясна, но то не е от акадски семитски произход. В различни предположения се предполага шумерска, хорийска или уабийска етимология. Неакадският произход на името на града подсказва, че мястото може да е съществувало още в предсарагонски времена. За съществуването на града доказва и статуя на Басеки, намерена в провинция Дохук, иракски Кюрдистан, датирана към управлението на Нарам Син около 2254-2218 година преди Христа, с надпис, в който се споменава за построяването на храм в Акад. В надписа върху статуята на Басеки е записано, че жителите на Акад построяват храм за Нарам Син, след който той потушава бунт срещу управлението му. Главната богиня на Акад била Иштар Астарта, която била още воинствената Иштар. В Акад бил почитан и нейният съпруг Илаба. По-късно Иштар и Илаба са почитани в Сипар през старовавилонският период, вероятно защото самият Акад е бил разрушен по това време. Упадъкът на империята, създадена от Саргон, изглежда е бил също толкова внезапен, колкото и нейният възход. От падането на Акад около 2083 година преди новата ера до шумерският ренесанс около 2083-2050 година преди новата ера има много неща, които все още остават мистерия. Напоследък се предполага, че регионалният упадък в края на акадския период е свързан с бързо нарастващото засушаване и с недостатъчните валежи в района на древният Близък изток. Предполага се, че градът със сигурност е бил в руини към средата на първото хилядолетие преди новата ера. Остава голяма загадка как столицата на първата велика империя в историята не е оставила физическа следа. Археолози и историци от години усилено се опитват да намерят останките на града, но винаги, когато помислят, че са пред прага на откриването му, се оказва, че отново са ударили на камък. Механизмът от Антикитара. Механизмът от Антикитара е антично устройство, предназначено да визуализира механически наблюдаемата конфигурация на Слънчевата система. За отправна точка във времето е използвана 205 година преди новата ера, а уредът е бил датиран като изработка към средата на 2 век преди новата ера. Останките от него са намерени сред предмети, свидетелстващи за корабокрушение, случило се около 70 години преди новата ера, в близост до остров Антикитера. Тази датировка прави уреда изключително важен за историята, не само на техническото развитие, но и на притежаваните познания като цяло. Общоприетото считане е, че подобни инженерни постижения датират от много по-късни времена. С въртене на ръчка се задвижва система от метални зъбчати колела, които задават положението на различни указатели върху предната част на устройството. Конструкцията в много отношения е сходна с тази на часовник, но съвременните изследвания я представят и като аналогов компютър.
Всъщност, много автори считат това за първия пример на аналогов компютър в света. За изучаването на механизма от Антикитера е организиран мащабен международен проект. Оригиналната находка е изложена в Атинския национален археологически музей, заедно с реконструирано нейно копие, изработено и дарено от професор Деласола Прайс. Механизмът на находката се състои от няколко метални компонента, силно увредени от хилядолетния престой на морското дъно. Намерени са при претърсвания на останките от антично корабокрушение, проведени най-напред през 1900 година и неколкократно повтаряни в последствие. Чрез детайлни томографски изследвания на артефакта е установено, че първоначално това са били близо 40 различни зъбни колела, сглобени във функциониращ механизъм. Целият механизъм се е вмествал в кутия с приблизителни размери от 34 на 18 на 9 см. На предната й страна имало подобие на циферблат с различни пояснителни текстове, част от които са разчетени. Общо учените успели да прочетат 500 думи, съдържащи около 3500 букви. Според професор Майк Едмондс, това са подробни инструкции за използване на инструмента. Формалният им стил говори за това, че уредът е проектиран да бъде много повече от играчка за богати колекционери, пише Daily Mail. Получената информация от разчетения текст потвърждава по-ранните предположения за целите на устройството. Механизмът от Антикитера е изчислявал позициите на Слънцето, Луната и планетите, както и фазите на Луната и дори предстоящи слънчеви и лунни затъмнения. Макар че механизмът показва положението на планетите и Слънцето в зодиакалните съзвездия, все пак основните функции на устройството са астрономически. Това е нещо по-сериозно от играчка, заяви професор Едмондс. Индикации за съществуването на такива устройства намираме в много от древните текстове. Цицерон споменава механизми, които моделирали движението на планетите по небесната сфера, дело на Архимед, и донесени в Рим след обсадата на Сиракуза през 212 година преди новата ера. Той споменава още, че неговият съвременник и познат философът стоик Посидоний също конструирал такова устройство. В началото на II век след новата ера Клавдий Птолемей пише своите хипотези за планетите, съчинение, което съдържа необходимото за конструирането на подобно устройство. Той споменава и за обичайни начини на създаване на сфери, което днес се приема като свидетелство за съществувала забравена традиция. Пап споменава за книга на Архимед относно този предмет, а автори като Лактанций, Клавдиан и Прокъл също споменават за неговите постижения в тази област. Цялостното приложение на уреда, както и всички функции, които би могъл да изпълнява, и до днес остават загадка. Къде са бижутата на ирландската корона? През 1907 година от замъка в Дъблин са откраднати бижутата на ирландската корона. Към днешна дата те са оценени на не по-малко от $20 милиона. Те никога не са били намерени. И така престъплението остава една от най-големите мистерии в Ирландия и света. Скъпоценностите, принадлежащи към най-известния орден на Свети Патрик, са богато украсени с скъпоценни камъни. Представляват звезди и значки, създадени през 1831 година за суверена и великия магистър на ордена на Свети Патрик. Рицарски орден, установен през 1783 година от Джордж III като крал на Ирландия, за да бъде ирландски еквивалент на английския орден на Жартиерата и шотландския орден на Будила. Символите са носени от суверена при инвеститурата на нови рицари като членове на ордена и от великият магистър при други официални церемониални поводи. През 1903 година от Дъблинския замък бижутата са преместени в кулата Бетфорд или часовниковата кула. Скъпоценностите са прехвърлени в нов сейф, който трябвало да бъде поставен в новопостроената трезорна зала. Новият сейф обаче бил твърде голям, за да мине през вратата на залата, и вместо това сър Артър Викарс, кралят на оръжията на Улстър, наредил да го поставят в библиотеката му. 7-те ключа за ключалките на вратата преди сейфа били притежания на Викарс и неговите служители, а 2-та ключа за сейфа, в който се намирали бижутата, били пазени лично от Викарс. За последен път кралските украшения са носени от лорд-лейтенант граф на Абърдин VII на 15 март 1907 година.
Последното, което се знае, е, че те са били в сейфа на 11 юни, когато Викарс ги показва на посетител в кабинета си. Липсата на скъпоценностите е установена на 6 юли 1907 година, 4 дни преди началото на посещението на крал Едуард VII и кралица Александра на Ирландското международно изложение, на което е планирано да бъде вписан в ордена вторият барон Касълтаун. Церемонията по встъпване в длъжност е отменена. Освен бижутата на ирландската корона, са откраднати и други семейни украшения, наследени от викариите, оценени на 170 000 лири към днешна дата, както и яките на 5 рицари, членове на ордена, равностойни на 120 000 лири стерлинги днес. Полицейското разследване се провежда от Дъблинската полиция. На плакати са изобразени и описани изчезналите бижута. Главният инспектор Джон Кейн от Скотланд Ярд пристига на 12 юли, за да окаже съдействие. В неговия доклад, който така и не е публикуван, се твърди, че е посочен извършителят, но той е потулен от кралската ирландска полиция. Викарс отказва да подаде оставка от поста си и по същия начин отказва да се яви на заседанието на Викарсовата комисия под ръководството на съдия Джеймс Джонстън Шоу за разследване на кражбата. Вместо това, Викарс се застъпва за публична кралска комисия, която би имала право да призовава свидетели. Той публично обвинява своя заместник-командир Франсис Шакълтън в кражба. Кейн изрично отрича пред комисията, че Шакълтън, брат на известният изследовател Ернест Шакълтън, е замесен. В доклада на комисията Шакълтън е оправдан, а за Викарс е установено, че не е проявил дължимата бдителност или подходяща грижа като пазител на регалиите. Викарс е принуден да подаде оставка, както и целият персонал, който е нает лично от него. Съществува теория, че скъпоценностите са откраднати от политически активисти, които са били в Ирландското републиканско братство. През август 1907 година депутатът Пат О'Брайан обвинява, че скъпоценностите са откраднати като юнионистки заговор за поставяне в неудобно положение на либералното правителство. Някои вестници твърдят, че лорд Хадо, син на лорд лейтенанта, е замесен в кражбата. През 1912 година и 1913 Лоренс Джинел изказва предположението, че полицейското разследване е установило самоличността на крадеца, но докладът е бил потулен, за да се избегне скандал, и че бижутата в момента са в обсега на ирландското правителство, което очаква да бъде изработен някакъв метод за възстановяването им, без да се забърква в наказателното право. Полицията, натоварена със събирането на доказателства във връзка с изчезването на скъпоценностите на короната от Дъблинският замък през 1907 година, била шокирана от събраните доказателства. Те показват престъпни развратни действия и содомия, извършвани в замъка от чиновници и офицери от армията. Замесени са и няколко лица, чието имена не се споменават поради факта, че са на такова положение, че тяхното осъждане и разкриване би довело до сериозни сътресения. За да се предотврати това, действието на наказателния закон е прекратено. През 1968 година ирландският журналист Булмър Хобсън публикува разказ за кражбата, в който се твърди, че бижутата са откраднати от Шакълтън и капитан Ричард Горджас, като за целта напили Викарс с толкова уиски, че той загубил съзнание. Хобсън твърди, че скъпоценностите са отнесени от Шакълтън в Амстердам и са заложени за 20 000 лири, с уговорката да бъдат пласирани най-рано, след 3 години. Твърди се, че двамата мъже са имали интимна връзка и породените опасения, че ловът на вещици може да предизвика по-голям скандал, подобен на хомосексуалните скандали в Дъблинския замък през 1884 година, е най-вероятната причина за компрометирането на разследването. Мистерията и до днес остава неразгадана. Още интересни знания може да откриете в канала ни. Не забравяйте да ни подкрепите, като споделите това видео и се абонирате за канала.